Подготовката ми, слава на Бог, отново преминава перфектно, успешно. Моите съотборници също тренират много тежко, така че сме готови да покажем най-доброто на Max Fight 63. Общо взето не мисля за противника ми въобще, мисля за това как аз се подготвям и какво ще направя в боя. Не ме интересува кой седи срещу мен. Важно е аз да се представя на ниво. В матча ще комбинираме агресия и тактика. Това е най-важното, за да постигнем успех. Всеки път в главата ми е едно и също. Искам да прегаза противника ми и да мина през него. Преди да започне боя, концентрирам се, гледам да съм спокоен и да не мисля твърде много за това какво ще се случи вътре в ринга, а просто да следвам тактиката ми. В трудните моменти точно тази дисциплина, която спорта ми е изградил, ми дава стимул да продължа и да не спирам. Знам, че просто трябва да преминеш през това. Ще се радвам да дойдете и да ме подкрепите на следващото издание на Max Fight, което е номер 63 на 29 ноември. Аз гарантирам зрелище, а от вас моля за подкрепа. Благодаря ви!